Много добре се работи и с тази машинка. Доста клони подрязахме. И между другото аз имам моторна ризачка от 26 години, щила си е щил, няма никакви проблеми с нея. Важното за нас е да е лек, безшумен, Батерията да държи по-дълго време. да има достатъчно мощност. Проблеми ни създава високите дървета, които нямаме хръсторез с телескопична дръжка и се налага да се качваме по стълби, което си е малко опасно. Телескопичният е по-удобен за оформяне на високи дървета. Бихме препоръчали за всякаква употреба.